You gotta wait until I cook it. You gotta wait until I cook it. You gotta wait, wait, wait till I put it on your plate. You gotta wait until I cook it. Здравейте, драги зрители! Добре дошли в най-новото шоу за готварски умения при Кифла. Аз съм Кифла Кифова и сега ще ви представя моят верен другар и спътник в живота. Не ми да как сказвам. Добре, това, което искам да ви представя днес е едно мое любимо ястие и мисля, че е достойно за пилотен епизод на новото ни предаване. Ястието се казва сирене по антилопски и е семейна рецепта. Предлагам ви да започнем с продуктите. Това е кетчуп, препоръчително стар на около 2 до 3 седмици. Кисело мляко, блудкаво, по възможност повече водичка, соев сос, който не се знае колко е соев, но е важно да го имаме, черни до лилави маслини, дори да са малко старички, и да са хванали леко мухъл, няма проблем, няма да се усещат толкова много. Лютеница от баба ви от село. Едно парче сирене. Не знам точно колко грама, но виждате горе-долу на око. Задължителните съставки: яйце, бульон, едно парче салам, лук кромит стар и сладко, което също може да отпада ви, но задължително трябва да присъстват, защото по този начин ще смесим различни цветова, различната цветова гама на цветовете и вкусовете. Задължително подправки като сол и черен пипер на вкус, както прецените. Взимаме един остър нож и купа горе-долу такава големина, средна, но да е по-височка. Това, което правим, е да вземем първо кетчупът. И тръцкваме малко кетчуп. След което взимаме лютеницата и слагаме една лъжичка лютеница. Разбъркваме леко, за да се смесят двата вкуса. След това взимаме няколко от маслинките и ги режем надлъжно, за да се получи доста хубав маслинен вкус. Оттенъкът е невероятен. Това е, да кажем, плънката на това ястие. Тя ще бъде вътре в сирене. След това взимаме една по-малка купичка. В нея наливаме вода до половината, но не е цялата. След което взимаме бульона, отваряме го и го плосваме вътре. Хубаво трябва да се чуе звук на плокване. След това взимаме една лъжичка, за да го пречупим, за да му е по-лесно, тъй като това е студена вода, а не топла, да може той хубаво да се разгради. Оставяме бульона така за около 5 минути. Може и по-малко, ако много ви мързи. Мен ме мързи. След което взимаме лука. Докато се разтваря бульона, ще довършим плънката, като слагаме цели големи парчета лук, но е препоръчително, ще започне да плача след малко,
Буратино, но... Толкова тежък този живот, особено в криза. Но е препоръчително да са малко по-големи парчетата лук. Оставяме го така, лука. Малко разбъркваме плънката. След което оставяме лука и взимаме киселото мляко. Слагаме една лъжичка кисело мляко и половина. И оставяме и киселото мляко. След това взимаме лютеницата отново. И слагаме още малко от нея. Следващата стъпка е, тъй като вече се е разтворил горе-долу бульона, взимате яйцето, чупите го и го слагате при бульона. Капачките може да ги хвърлите, но някои хора ги използват и за други цели, като например маска за коса и други неща. След това взимаме една бъркалка и разбъркваме яйцето и бульона. Трябва да вложим чувство, защото яйцето и бульона правят една уникална комбинация от яйце и бульон, които после ще ни послужат за манджата. Сиренето по-антилопски е изключително наситено с вкусове ястие. И е тази рецепта, която ви показваме, семейна. И е изключително уникална, защото не се прави така принципно. Но тъй като това е пилотният епизод на нашето ново предаване, аз реших, че е редно да споделя с моите почитатели. След като сме разбъркали хубаво бульона и яйцето, за да се получи кремав цвят, сега взимаме булчката сирене и нарязваме малко от него. Нарязваме малко от сиренето и го слагаме вътре. Идва момента, в който сиренето по-антилопски става сирене по-антилопски. До сега беше някакво обикновено сирене, но благодарение на сладкото от боровинки, то се превръща в сирене по-антилопски. Когато тренирате както аз тренирам, не е нужно гаджето ви да ви отваря сладкото. Въпреки, че то и нищо не прави с вас. Слагаме съвсем малко, колкото да се усети вкусът. И сега затваряме. Хубаво е обилно да сложите черен пипер. И сол на вкус. А това парче салам пускаме в бульон и оставяме да се потопи изцяло. Хубаво така да се накисне. Бульона, както виждате, вече е на грудки. Перфектно! Взимаме лъжичката, така да е бъркалката, и разбъркваме междувременно плънката. Докато се получи такава прекрасна месеща каша. Сега е ред на бульона. Като първо намираме с лъжичка, ето го парчето салам, оставяме го в центъра и сега заливаме с бульона. Оставяме това ядене в микровълновата за от 3 до 15 минути.
вече е готово. И го взимаме. Малко е топличко, но аз не чувствам топлина, защото съм студенокръвна. След това взимаме 2 скелитки чесън и едно гроздаче бяло грозде. Взимаме манджата и я изсипваме в друга купа. След което взимаме скелитката чесън и гроздето, прикрепим ги едно за друго и го оставяме като дресинг. Взимаме соевият сос и слагаме малко. Ако желаете, може да добавите още малко сол на вкус. Това е сиренето по-антилопски. Надявам се това предаване да ви е харесало. Очаквайте ни всяка сряда от 17 часа, точно след като свърши часът за спане. Много ми беше приятно и до нови срещи. You gotta wait until I cook it. You gotta wait until I cook it. You gotta wait, wait, wait till I put it on your plate. You gotta wait until I cook it.